Сега следващия лектор е Ана Лазарова. Тя е адвокат и практикува в сферата на авторското право и търговското. И също така като член на Creative Commons общността в България ще ни разкаже малко повече за лицензии, за свободни лицензии. Здравейте. Да, темата е по-скоро лицензии в софтуера, но да, ще засегнем и въпросите за свободните лицензии по принцип. Сега сутринта не можах да присъствам от самото начало на лекцията на Божо Божанов, но разбрах, че е стартирал с една много любопитна диаграма за световете на адвокатите и на всички останали, които някакси така се стремят един към друг, но никога не успяват да се докоснат. Действително, това нещо прави впечатление, че ние адвокатите си говорим на един собствен език и си живеем в един така вътрешно подреден балон. И когато си говорим с технически специалисти, например, или изобщо с хора, които не са юристи, доста често в течение на разговора се оказва, че така имаме разминаване по отношение на основни понятия, когато си говорим за авторско право, лицензии и така нататък. Така че аз днес съм си поставила малко амбициозна и трики задача да ви занимавам с основни понятия на авторското право и какво точно представлява лицензирането, какво представляват свободните лицензии. Юристи има ли, освен тия, дето се знаем? Ами, добре. Така, ще си говорим за основни способи за защита на интелектуална собственост, какво представлява лиценза и какви са традиционните и свободни лицензии. Тук преди няколко дни с един приятел си говорихме, имам право да цитирам, как се избира режима на някакъв код, който качвате в GitHub в случая. И той ми казва, излиза ми там едно падащо меню и аз гледам едни лицензии и цъкам. И един ми хареса и си го цъкнах. И затова ми се ще да си поговорим какво точно е лицензия и как да си изберете какво бихте искали евентуално да се приложи към вашата дейност. Сега, първото нещо, което ми се ще да уточним е, че лицензия е инструмент на авторското право и съществува доколкото има авторско право. Това е един стандартен договор, с който автора или друг носител на права, такъв носител може да бъде работодателя при така наречените works for hire, прехвърля определени права, отдава определени права на ползвателите при определени условия. Правната защита на софтуера, компютърната програма може да бъде обект на защита на авторското право, на патентна защита и на търговска тайна. Като обект на авторско право, софтуер е защитен като литературно произведение, приравнение на такова. И естествено има и някои добавени специални разпоредби, които касаят специално компютърните програми. Патентната защита, само ще я спомена, за да е ясно, че и такава е възможна. Няма днеска да говорим много за нея. Вероятно знаете, че софтуер все пак се патентова, макар че по принцип не би трябвало според действащото законодателство, но има начини това да се случи. До някъде се припокрива с авторско-правната защита, но също така могат да се патентоват неща, които не са стриктно, не могат да бъдат обект на авторско право. Едно нещо, за да се патентова, едно изобретение, то трябва да е, да има технически,
да принадлежи към област на техниката, да е ново, да има изобретателска стъпка, да е промишлено приложимо. Не знам дали има смисъл да ви разказвам кое какво е. Ново трябва да не съществува нещо друго на практика подобно, да не е известно. Изобретателска стъпка трябва да не е очевидно за специалист в областта и промишлено приложимо, мисля, че очевидно какво е. Компютърната програма изрично е изключена от патентна защита като такава, as such, т.е. като част от някакъв хардуер, например. Стига да не става дума за пасивен носител, защото и такива опити са правени да се патентоват подобни неща. Софтуер върху пасивен носител, това не става. Но ако е част от някакво устройство или апарат, няма никакъв проблем да се патентова. И търговската тайна напоследък все по-често се използва, обаче тя не принадлежи към интелектуалната собственост в тесен смисъл, така че няма да я обсъждаме днес. Така че защитата на софтуера е комбинация от различни инструменти, която е доста сложна и доста противоречива. Не винаги това е било очевидно. 80-90-те години имало идеи за sui generis уредба, което означава софтуера да се защити като нещо съвсем самостоятелно и различно, съвсем самостоятелна и различна правна уредба. Логиката е била, че това е ново явление, което има двойнствена природа, едновременно е и творчески продукт и в същото време е иновация. Според мен е добре, че това не се е случило, защото имаме пример, според мен любопитен, за подобна специална уредба при топологията на интегрални схеми. Те са били уредени с специфични закони 80-90-те години. Имаме директива за топологията на интегрални схеми, имаме си български закон, имаме си специална процедура за регистрация на тези топологии, на защита, която трае 10 години. Общо взето, доколкото ми е известно, това нещо не се ползва или поне съдебна практика изобщо няма по тази тема. Въпреки всичко съществува и ето в GPL трета версия дори е сложено в дефинициите това специфично подобно на авторското право. Като изрично се казва, че авторско право включва и такива подобни на авторските права, каквато е топологията на интегралните схеми. Тоест специално в нейна чест си има споменаване. Така, сега за авторското право ще си говорим основно. Това, което трябва да се има предвид, и то по принцип е очевидно, но някак си не винаги се сещаме, че авторското право е, така да се каже, дефолтното положение. В момента, в който създадем нещо, в нашия случай код, върху това нещо при определени условия автоматично възникват нашите авторски права. За целта просто трябва да имаме едно произведение, което е обективирано. Тоест идеите не подлежат на авторско правна защита, просто трябва да имаме нещо написано, един написан код и вече имаме всички пълни авторски права върху него. Това нещо исторически не винаги е било така. До един момент интелектуалното творчество е било, как да кажа, общодостъпно. Международният договор, с който това се обръща и с който се налага в поголовна авторско-правна защита, това е добре известната Бернска конвенция. Това е международен договор от 19 век и съответно разбирате, че е създаден в по-различни условия от сегашните, но с доста развитие на правната уредба си се прилага и до днес. Това е до днес основата на авторско-правната защита.
Това, което прави Бернската конвенция, е да въвежда принципа, че авторското право възниква без формалности. И тук сега ще ви изтормозя с една разпоредба до Бернската конвенция. Ползването и упражняването на тези права, става въпрос за авторските, не е свързано с изпълнение на каквито и да е формалности. Което означава, че в случая софтуера, бидейки обект на авторско право, не е необходимо, като напишете нещо, да тичате да го регистрирате някъде, да го депозирате, или не е необходимо да слагате добре известния notice, all rights reserved или C в кръгче и така нататък. Тези знаци нямат никакво практическо правно приложение. Те са, към настоящия момент не ми е известно да има държава, която да прилага някакъв такъв режим. Те са, общо за красота. И за евентуално да укажат на потребителите, че дадено съдържание, към него се прилага стандартния законов режим. Ето тук една защита на защитната защита, Inception. Между другото, аз това нещо тук във ваша чест съм направила едно нарушение на авторското право. Те ме молят хората да не го открадвам, но пък аз го откраднах, защото го намерих в интернет. Ей така, нищо не пишеше. Какво значи това? Че не мога да го ползвам. Така, какво представлява авторското право? Тук също ще ви помъча малко с извадки от нашия закон. Представителен е изобщо за уредбата, поне в континенталното право. Сега, авторското право, то е един букет от правомощия за автора или съответно за носителя на правата. Първо имаме неимуществени права. Автора има право да бъде признат за автор, да реши кога и дали ще му бъде произведението разгласено, да иска името му да бъде обозначено, да иска да не му се променя произведението, да не му се, интегритета да си запази на произведението и така нататък. Те продължават в този дух, тук вече са имуществени. Обърнете внимание, че 2 и 4 са неотменими, т.е. автора не може да се раздели с тия права в нашата правна система, за разлика от англосаксонската, където можете да се откажете от всичките си права. При нас това не е възможно. Каквото щете правете, оставате си автор. Така. Освен това, на нас са ни по-интересни имуществените авторски права. Автора има изключителното право да използва създаденото от него произведение. Сега тук бих отворила една скоба, че има много голямо значение, т.е. трябва да обръщате много голямо внимание на дефинициите. Нашия закон, като казва използваме, общо взето вътре включва всички действия, всички имуществени права. Възпроизвеждане, разпространение, публично представяне, превод, преработка, т.е. там всички компилации, модификации се включват в използването. И още неща. Предаване по кабел и така нататък. Във връзка с терминологията, точно по този повод си говорихме, че трябва да се внимава. В различните лицензии можете да срещнете различни дефиниции и е много важно как са дефинирани определени понятия за отделена точка на това, какво има съдържанието. Например, в GPL трета версия се въвеждат собствени понятия, които много не са много традиционни за авторското право. И на мен лично ми е малко така трики да работя с тях. В същото време, примерно, има лицензии, които пък публичния лиценз на Европейския съюз EUPL, той пък от гледна точка на дефиниции препраща към дефинициите на съответното национално право от държавата, в която е базиран лиценз,
лицензодателя. Което какво означава? Вие потенциално имате 28 различни дефиниции за това какво означава модификация на произведение в... В нашата работа това е много важно, нали? Какво точно включва това понятие. Така. Авторското право не е, да, възниква автоматично, но не е съвсем всеобхватно. Има определени изключения, ограничения, които са наложени като компромис с обществения интерес. Тези изключения, ограничения, те са си законово въведени в различен обем и в различна форма. В англосаксонското право, в щатите, такова изключение е fair use. Неговият точен обем се определя от съдебната практика. Има критерии, мисля, че 4 критерии бяха основни, как се определя има ли няма ли fair use. Чували сте за това, предполагам. Това е хипотеза, при която можете да използвате чуждо произведение без да искате разрешение и без да плащате свободно. Която ви е законова, нали? Няма общо с лиценз в случая. В нашата континентална система тези изключения са изрично изброени. Например, общите изключения при нас са цитат, анализ, споделяне на новини, така наречената свобода на панорама, вероятно сте наясно. Това са случаи, в които всеки потребител, да го кажем така, може да използва чуждо произведение без да иска специално разрешение. Има си специфични изключения в сферата на софтуера, които обаче са малко доста условно формулирани, т.е. зависят от много неща. Reverse engineering, декомпилация, бекъп копия да си правите, доколкото, казва закона, лиценза, под който ползвате софтуера, ви го разрешава. И изобщо малко не са чак толкова изключителни тези изключения, но ги има. Така. Сега за компютърните програми специално, те са, както казахме, уредени като литературни произведения. Тук съм копирала разпоредба от директивата, защото някакси много хубаво са си го казали хората, или поне на мен като юрист ми харесва. Не знам, на вас сигурно не ви изглежда много добре, но така. Закрилят авторското... Така, държавите членки закрилят с авторско право компютърните програми като литературни произведения. И какво точно включва израза компютърни програми? Защо? Използва се готова система от правни норми, която се развива общо взето вече доста време. И някак си обхваща най-различни хипотези. Уредбата е гъвкава, правата възникват автоматично. В общи линии има си неудобство, но като цяло е удобно. Сега, как се отразява това на защита на компютърните програми, защото каквото и да си говорим, те не са литературни произведения, но към тях се прилагат някои общи, как да кажа, концепции, които касаят защита на литературни произведения. Какво подлежи на защита? Source и обектен код. Това е, което е на практика аналогията на нещо написано. Това е нещото, върху което имате права. После ще стане дума по-подробно, но това означава, че функционалност и подобни неща не са обект на защита. Да, какво не включва? Функционалност, принципи, залегнали в основата на алгоритми, компютърен език също не е обект на защита. Има едни основни концепции в сферата на авторското право, които определят обема на защитата и върху софтуера. Едното е така наречената дихотомия идея-изразяване. Това означава, че идеите, като цяло означава, че идеите не подлежат на закрила. И директивата за компютърните програми си го е казала пак. Много приятно. Идеи и принципи, които са заложени, който и да е елемент на компютърната програма, включително тези, които са заложени в нейните интерфейси, не се закрилят от авторско право. Така. Другото нещо, което е много важно, това е така наречената оригиналност. Тоест,
творческия принос на автора. Когато се преценява дали един код в случая е обект на авторско право, се търси се границата между неоригиналната добавка, например, или нещо, което не представлява творческо усилие, или, например, нещо, което изхожда от самата функционалност, която няма много начини, по които да се изрази, или е оригинален израз на някаква идея. Така. Тук тези неща, те са, вадила съм ги от решения на Съда на Европейския съюз, така че са си съвсем валидни. Така. Закрилата на авторското право обхваща изразени резултати от творческа дейност, това го говорихме. Ако без достъп до изходен код на една програма възпроизведете функциите и във втора програма, използвайки същия програмен език, същите формати с данни, не е на лице нарушение на авторското право. И вие вероятно и по-добре от мен сте наясно с този казус между Oracle и Google. Ама ще ви разкажа пак какво точно се случва там, защото много добре се илюстрират както идеята за тази дихотомия идея и изразяване, обсъжда се оригиналността и също така става дума и за изключенията от авторското право. Така, на първа инстанция, първоинстанционния съд, това пропуснах да кажа, че Oracle твърди, че Google е копирала структурата, последователността и организирането на някои ключови Java IP при изработката на Android. Първоинстанционният съд решава, че Oracle няма авторски права върху използвания код. Защото няма да навлизам в подробности, ако искате после може да си поприказваме по-подробно. Но в общи линии смята, че това са функционалности, които не могат да бъдат изразени по кой знае колко различни начини. От тази гледна точка не може да има авторско-правна защита върху тях. Отива делото на втора инстанция, където второинстанционният съд обаче казва, че не напротив, има авторско право. С което връща отново делото на първа инстанция. Първа инстанция вече е длъжна да се съобрази с това становище на второинстанционния съд, но приема, че да, има авторско право върху този код, но Google го е ползвал в рамките на изключението Fair Use. Така че го е ползвал правомерно. И така, просто само да спомена някои специфични разпоредби при компютърните програми. Това са от нашия български закон, но то е, както казах, доста стандартно разписани с тези неща. Първо, при възникване, нещо, което е малко по-различно от по по-различен начин уредено от разпоредбата, която касае друга творческа дейност. При компютърните програми, когато става дума за работа по трудов договор, правата по дефолт възникват директно за работодателя. Това не е така при други творчески продукти. Там по малко по-различен начин са уредени нещата. Това естествено има логика да е така, защото в противен случай може да имаме безкрайно много автори. И съответно авторското право би трябвало да възниква за всеки един от тях върху неговото парче от кода, нали, може да стане манджа с грозде. Така си възниква всичко директно за работодателя и съответно срока по малко по-различен начин е определен 70 години след разгласяване на произведението. Принципно авторското право трае 70 години след смъртта на автора. След смъртта. Значи доста време.
Така, има специфични хипотези на използване в нашия закон и специфичните изключения, за които стана дума, декомпилация, ревърс инжиниринг, бекъп копия и така нататък. И в тази връзка, нали, мисля, че вече на който не му е било ясно, трябва да му е ясно какво се случва, ако посочите нам в това репо. Моля? Как public domain? Аз какво обяснявам до сега? All rights reserved. Това е положението. Това е дефолтното положение. Тоест, в случая вие имате тук, да кажем, едно публично репо. Кода ви така или иначе ще се вижда, но това не означава, че вие ще го освободите към ползвателите. Вие може да изберете един от тези лицензии, с който да отдадете част от своите права на ползвателите, но ако не изберете нищо, просто си оставате да си държите всичките права, които си имате. Нали така? Така. Сега. Тук съм сложила една илюстрация, която не знам доколко ви касае вас. Това са Creative Commons лицензите, но съм ги сложила за илюстрация, защото някакси са ми много така компактни и подредени. Какво представлява лиценза? Значи, пак казваме, дефолтното положение, вие разполагате с всички права и чрез лиценза ги прехвърляте тези права в определен обем. Creative Commons имат един слоган Some Rights Reserved, който много удачен ми се вижда на мен. И тук сега, понеже си имам показалка, я да видя, не ми се получава. Получава ми се. Показвам в дясно. Това са различни лицензии. Този първия изисква единствено да цитирате автора. Това е единственото изискване. Тук имате изискване да цитирате автора и Share Alike клаузата, това е аналогията на Copyleft клаузата. Имате задължение, имате задължение, ползвайки този лиценз, да споделите това, което направите като модификация или като компилация, да го споделите под същия лиценз от там нататък. После имате най-различни вариации, да кажем, това е, трябва да цитирате кой е автора и нямате право да променяте произведението. Между другото, тук всички лекции на OpenFest-а ще бъдат споделени ето под този лиценз. Също имате, цитирате автора и нямате право да го използвате произведението за комерциални цели и вече вариации между всичките тези. Както виждате, ползвайки лиценз не е задължително да си дадете всички права. Самият лиценз всъщност определя като един договор, той си е договор, какво точно ще предоставите на ползвателите. Каква е разликата между свободните и несвободните лицензи? Общо взето, като изключим, нали, задължението за това кода да е отворен, нали, което си е малко по-различно, но що се касае до авторските права, разликата е в обема на правата, които прехвърляте. Така. Традиционните лицензи. Много ми беше трудно да се ориентирам в терминологията на български. Кръстил съм ги проприетарни. Между другото, в Уикипедия, не знам, попаднах сигурно на 4-5 термина, включително патентни лицензи, което според мен не е правилно, собственически лицензи и така нататък. Това са лицензите, да кажем, които не са свободни. Предоставят не изключително, сега всички лицензии предоставят не изключително право този тип, доколкото го предоставят на всички. Изключително право може да предоставите само на един човек. Изключителното право се изразява в това, че само той може да ползва това, което му предоставяте. Така че всички лицензии, извинявайте, за които си говорим, по дефиниция са не изключителни. Оттам нататък не прехвърлимо, т.е. не може да го редистрибутирате право за използване на програмата. Лиценз се използва за допълнително ограничаване на използването, т.е. не само, че нямате право да го променяте и да го редистрибутирате, ами... Днес доста съм
май назад с времето. Така, добре, малко по-бързичко. Така, тук съм ви дала пример на когото му се чете, няма да ви го причинявам по задължение. Лиценза очевидно е не изключителен. Оттам нататък той е непрехвърлим, ограничен, само за част от правата. Без лицензни такси, значи на ползването е безплатно, обаче това не означава, че лиценза е свободен. Възпроизвеждане и вътрешно използване, пълен, цялостен и непроменен, не можете да правите модификации и единствено с цел да се изпълнява програмата. Това ви е един проприетарен или както там се казва лиценз. Свободните лицензи трябва да отговарят на известни критерии, които са формулирани в няколко документа. Първия е дефиницията за свободен софтуер. Мен е много, така, много ми е приятно, че започва с нула. На вас сигурно не ви прави впечатление, обаче мен ми е забавно. Така, тук само да... Непрекъснато натискам грешното копче. Само искам да ви обърна внимание, че тук ние си казваме използват, ама то всъщност е run. Тоест по-скоро какво? Изпълняват, да. То, така че пак изпълняват, да. Свободата да се изучава, за нея очевидно трябва да имаме достъп до source кода. Свободата да се разпространява и да се разпространяват променените версии. Това са критериите, на които трябва да отговаря един софтуер, за да е, един лиценз, за да е свободен. И вече тази дефиниция е задълбочена с дефиницията за софтуер с отворен код на Open Source Initiative. За сега, според мен, разлика по същество много няма между двете, но тази е доста по-подробна. Тук сега превода съм го взела от Уикипедия и в някои, на няколко места не е съвсем коректен и даже сутринта на уъркшопа мислихме да го оправим, ама нещо не стигнахме до там. Но можете да обърнете внимание и после, ако сте ентусиасти, да влезете в Уикипедия и да видите какво може да се оправи в тези дефиниции. Така, свободно разпространение, source кода е достъпен, допълнителни работи, аз би го кръстила производни творби, творби в случая, не знам дали е особено адекватно. Това са така наречените derivative works. Трябва да позволява лиценз за това. Цялостност на авторския код може да се изисква. Тоест, лиценза може да ви изисква да промените, които правите, да ги правите под формата на патч файлове, с оглед на това да е ясно кой какво е правил и да не... Да. Да не се пипа целостта на останалите части. Така, без дискриминация на лица и групи, без дискриминация на области на приложение. Това според мен е много важно, защото често се забравя, че не можете да ограничите, за да ви е свободен лиценза, не можете да ограничите използването, не можете да кажете, забранено е това нещо да се ползва за търговски цели или да се печелят от него пари. Тук начинът, по който е формулирано в Уикипедия, според мен не е особено удачен. Не може да се ограничава само за търговски дейности, не може да се ограничава и само за нетърговски дейности. Не могат някои дейности да се забраняват. Могат, естествено, но тогава няма да е свободен лиценз. Няма да влиза в... Няма да отговаря на тези критерии. Така, тези неща малко ще ги пропусна, защото няма време. Пак да се върнем към нашите Creative Commons. Къде минава свободата, Санчо? Ето, тук така, вдясно показвам. Първите два лиценза, по смисъл на тези дефиниции, нагоре са свободни, следващите не са. И това, между другото, освен за софтуер, тези дефиниции съществуват и за всяко творческо съдържание. Има и... Open Initiative, ако не се лъжа, се казваше, която пак там е една инициатива, която има критерии за отвореност, ако мога така да се изразя, на всякакво творческо съдържание. Общо взето, те са базирани на тези критерии за Open Source и по същия начин
за да имате отворен лиценз, той трябва най-много да ви ограничава по отношение на начина, по който можете в последствие да редистрибутирате вашите промени. Оттам нататък той не може да ви ограничава за това да правите модификации, не може да ви ограничава за това за какво ще го ползвате. Тук, между другото, нещо, което смятам за интересно аз специално, но защо, така както са подредени, този, според вас, се води по-свободен от този? Тоест, този, с който се забранява модификации, се води по-свободен от този, с който се забранява търговска дейност. Ами защото... извинявайте. Защото това не... търговската... За какви цели ще го ползвате? Това касае начина на използване. Тоест, това ви забранява определени начини на ползване да... да правите. А модификацията вече е, може би, една идея малко по-инвазивно. Тоест, няма да се задълбочавам, че нещо не мога да се обясня, пък губим време. Така, сега свободните лицензии в най-общи линии, да, страшна работа, съвсем набързо. То това е същността, да, но за съжаление ще трябва да го прескочим малко по-бързичко. Така наречените пермиси в лицензии, те са, ето примери, там BSD, MIT, Apache 2. От правна гледна точка това са най-отворените лицензии, защото прехвърлят, отдават най-много права и товарят с най-малко задължения. В общи линии, в повечето тези лицензии, ползвателя може да си прави каквото си пожелае. Няма да ви го чета, ако искате го прочетете. Копилефт, реципрочни лицензии им се казва на български. Те си поставят политическата, ако мога да кажа така, задача да осигурят свободен достъп и свободно ползване на софтуера по веригата на неговите преработки. Това го правят с едно допълнително задължение, което налагат върху лицензополучателя. Т.е. две задължения, ако може така се формулира. Едното е да се осигури нататък по веригата достъп до source кода, както на оригиналния софтуер, ако го дистрибутирате нататък, така и на произволното произведение, което правите от него. И другото е от гледна точка на интелектуалната собственост, задължение на лицензополучателя да използва същия лиценз при по-нататъчно разпространение и разпространение на преработка. Естествено, класиката Strong Hardcore Copyleft е GPL. Тук днеска си говорихме, че тези дистрибуции, това, че сме ги сложили, не значи, че ползват само GPL, нали? Те ползват и други лицензии, но ползват основно GPL. Сега, тук само нещо да спомена. Предполагам, че вие сте чудесно наясно как действа този лиценз, но нещо, което е много важно, че за да сме длъжни да пуснем, ако мога така да се изразя, лиценза нататък по веригата, не само трябва да сме направили модификация, ами тази модификация да се разпространява. Тоест, ако си го ползваме за вътрешни цели и не разпространяваме копия от модифицираната работа, не сме длъжни да я правим общодостъпна и може да си ги месим с код, който е под други лицензи, когато става въпрос за собствено ползване. Задължението ни да възпроизведем условията на GPL в случая влиза в сила в момент, в който ние този модифициран код го или комбиниран го пускаме нататък по веригата. И weak copy left, само споменавам, LGPL. Така, прави разлика между модификация на самата библиотека и приложение, което използва библиотеката, т.е. засяга само модификации, които касаят кода на библиотеката. Mozilla има такъв weak copyleft лиценз.
Общо взето, различните видове работи се отделят на ниво файлове. Оригиналните файлове са covered code, добавените са added code и ако вие ги смесите, значи, така наречения covered code, ако сте пипали по него директно, трябва да го пуснете под същия лиценз, но ако ги смесите, общото произведение можете да го пуснете под какъвто желаете лиценз. И само да спомена така нареченото двойно лицензиране. Ако сте оригиналния автор на кода, няма никаква пречка си го пуснете под няколко лиценза едновременно. Естествено, ако сте направили някаква модификация и сте ползвали нещо, което е под copyleft лиценз, няма как тая модификация да я пуснете под няколко лиценза. Но ако сте оригиналния автор, можете да си пуснете едновременно под copyleft лиценз и под проприетарен. И това си се прави първо като бизнес модел и второ за целите на interoperability, т.е. на съвместимост между лицензиите. И така, това е от мен. Надявам се, не съм ви отекчила твърде много с тези правни... Имаме време за едно въпросче, ако искате. Искам да питам това за дуал лицензинга. Моля? Това за дуал лицензинга, за двойните лицензии. Така. Просто ми е, как точно става това? Значи хем по един лиценз, хем другия. Един я забранява нещо, другия разрешава същото нещо. В различни таргет групи ли ги използват и това как се... преценява след това от гледна точка на закона, кои от двата лиценза се използва в правилния случай? Те съществуват и двата лиценза и просто потребителя може да избере кой от тях да ползва. Тоест може да прецени да ползва, да кажем, безплатния лиценз, но после ще е длъжен, като направи някакви модификации, този лиценз да го възпроизведе. Обаче, ако клиента ви е някой, който иска да си ползва кода, който сте... изработили за да си направи някакъв продукт, който да си го пусне под традиционен лиценз, то тогава ще си купи от вас вашия код и няма да е задължен после да го предава под същия лиценз. Как да кажа, вие като собственик на всички права можете да ги правите каквото искате. Тоест могат да съществуват заедно тези режими. За Mozilla, сега вие ще ми кажете дали това е вярно, но това, което четох е, че Mozilla за някои неща използва три лиценза Tamon, които те всичките са свободни. Да кажем, използва GPL, LGPL и Mozilla Public License. Ги пуска код и под трите лиценза, така че да могат да бъдат ползвани при различни условия, с различни продукти най-вероятно да бъдат съчетавани, модифицирани, комбинирани и така нататък. А си има. Има си разработчици, които да кажем, пускат една базова версия под GPL и си пускат advanced версията вече с традиционен платен лиценз. И те си поемат по някакви различни пътища. Едната си се модифицира, нали, при условията на свободен copyleft лиценз, пък другата вече е нещо съвсем друго. Еми да благодарим на Ана. Отговорих на въпроса.